Google таксува ли ви твърде много за вашите Google Shopping кампании? Колкото и да се стараете, просто не можете да направите кампаниите си печеливши. Високата цена на клик изяжда ли печалбите ви? Тогава е време за промяна. Работейки с Google CSS партньор, можете да спестите 20% от разходите си за всеки клик върху вашите Google Shopping реклами. А превключването е лесно. Без допълнителни разходи, без прекъснати кампании, без работа за вас. И ето как работи. Ако преминете към CSS като csspartnyor.io и запазите бюджета си същия, вашите оферти мигновено стават. Можете или да спестите 20% от бюджета си при същите резултати, или да получите повече кликове и повече приходи от текущия си бюджет. Вашите Google Shopping кампании мигновено ще станат по-печеливши. Направете промяната днес и направете вашите Google Shopping кампании по-печеливши от всякога. Няма да съжалявате.